чакането си заслужаваше. Новият флагман Samsung Galaxy S8 и по-големият му събрат S8 Plus спокойно може да се каже, че надхвърлиха повечето ни очаквания. Двата смартфона определено налагат нова епоха на дизайна при флагманите. Предната част на устройствата се заема почти изцяло от неговия екран, без излишни елементи, а извитките от двете страни създават впечатлението, че няма странични рамки. Всъщност, смартфонът разполага с такива, но са толкова малки, че погледнати отпред почти не си личат. Дизайнът на устройствата е такъв, че позволява голям екран да се побере в наистина компактен корпус. Home бутонът е отпаднал от предната част, което позволява на Samsung Galaxy S8 и S8 Plus да успеят да използват впечатляващите 84% от лицевата площ на смартфоните за екран. Първият модел разполага с 5,8-инчов дисплей, докато по-големият с 6,2, като именно размерите са основните разлики между двата телефона. Самият екран е Super AMOLED с ярки и наситени цветове и QHD резолюция от 2960 по 1440 точки. Съотношението на страните е малко нетрадиционно заради извитите ръбове. Това са едни от първите смартфони, които поддържат новата видеотехнология HDR. Отпадането на Home бутона пренася сензора за пръстови отпечатъци в задната част на телефона до камерата. Ако новата подредба не ви е удобна и се затруднявате да отключите смартфона си, то тогава можете да го направите само с един поглед. Samsung Galaxy S8 и S8 Plus разполагат с скенер на ириса, който за разлика от Note 7 е много по-прецизен и чувствителен. Така отключването с поглед е много по-лесно и бързо. Home бутонът вече се пренася под виртуална форма, като част от интерфейса на сензорния екран. При натискане той вибрира, по начин по който се симулира механично движение. Galaxy S8 и S8 Plus имат подобрен собствен интерфейс Samsung Experience, който използва за основа последната версия на Android 7.0 Nougat. Мощният хардуер, подкрепен с 8-ядрен процесор, разработен по 10-наномилиметрова технология, позволява бърза и безпроблемна работа, без никакви забавения между операциите. Samsung Galaxy S8 и S8 Plus разполагат с 4 гигабайта оперативна памет и 64 гигабайта вградена памет за съхранение. Последната може да се увеличи с още до 256 гигабайта с допълнителна SD карта. Едно от малкото неща, които не търпят сериозна промяна, е задната камера, която продължава да е 12 мегапиксела. За сметка на това предната е повишена до 8 мегапиксела. Samsung Galaxy S8 се предлага от Emtel от 27 април за 44,99 лева на месец, а Galaxy S8 Plus за 49,99 лева с абонаментния план Emtel Безкрай 3x XL. Ти водиш.